Здравейте, уважаеми зрители! На фона на усилията за намаляване на потреблението на енергия, умните сгради стават все по-достъпни, а управлението им все по-удобно. А за да разкажа за това какво представлява сградната автоматизация и как сградите стават умни, в днешния епизод на Енергията с мен Антоан Николов съм поканил инженер Димитър Манков, който е системен архитект за решение сградна автоматизация на Schneider Electric за Югоизточна Европа. Здравейте! Здравейте! Какво представлява сградната автоматизация? Как сградите ще се автоматизират? Ами, сградната автоматизация най-общо представлява възможността клиент или потребител да управлява местата, където обитава, живее или пък където работи, ако му е позволено това нещо. Или, с други думи, енергията да бъде менажирана по правилен начин в правилното време. Тоест, просто казано, аз си правя една сградна автоматизация, и тока от електромера постъпва в... Какво постъпва? Тока от електромера постъпва във вашето електроразпределително табло, където, ако имате съответните компоненти, той може вече да отива по направление. Т.е. може да пускате и спирате консуматори във вашето жилище, най-просто казано. Или пък това да става автоматично, ако превишите определена консумация, определен праг. И това му е умното. Това е умното. Да. Добре, а как се изгражда една сградна... Ами, процесът на сграда. Вижте сега, процесът на автоматизиране на сгради започва още от ниво IDN проект. Би трябвало да започне тогава, защото честа грешка, която ние забелязваме като бизнес консултант и като производител на такъв тип оборудване и решение, не само оборудване, всъщност е, че крайните потребители се сещат прекалено късно, че нещо, което имат, би могло да бъде променено и управлявано. Тази промяна в начина на мислене би следвало да започне още когато се избира дори дизайна, тъй като автоматизацията често има отношение към дизайна на практика във всеки един проект, независимо дали ще бъде, изключвам, разбира се, сградите, които са с икономическо предназначение, макар че там има интересен дизайн. Но ако говорим за жилища или ако говорим за офиси или ако говорим за сгради, в които има намесен интериор дизайн, още на този етап би трябвало да бъде заложено решението за автоматизиране на сградата, и то не само за да бъде по-висок комфорта, напротив. Това беше преди. Това, което ние забелязваме сега, е, че комфортът изостава на задно място пред спестяванията. Тоест, инвеститорите започват все по-осъзнато да залагат системи за сградна автоматизация в правилното време. Това, което преди се случваше, беше, че всъщност си изграждаше електроинсталацията, имаше затворени стени, тавани и идваше момента за автоматизация. Но това вече не е така. И съответно, още на ниво идея е ясно какво ще бъде направено в този проект. Добре, ако обаче вече една сграда е изградена, какво правим в случая? Ако една сграда е изградена, в случая би трябвало да можем да направим нещо свързано единствено с безличната комуникация, с нищо повече, тъй като в един затворен интериор, ние на практика, особено когато той е скъп, ние не можем да... не би следвало да го променяме, за да дърпаме кабели, казано на жаргон, или за да опроводяваме, казано професионално. С други думи, когато нещо е изградено, ние отново можем да дадем решение, но просто ще има съображения, които са свързани с, например, както у вас с вашия рутер, той не навсякъде имат обхват, нали? Ако решението е безлично, ще трябва да се съобразявате с стени и с всякакви препятствия, които имате на пътя на автоматизацията, ако можем така да се изразим. Какви са етапите на процеса на сградна автоматизация? Какво трябва да се мине? Да. Етапите на изграждане на автоматизация всъщност започват от идейния проект, след което би трябвало да преминат през технически проект и вече преминават към изпълнение. Но те във времето са много разтегливи. Тоест, понякога идейният проект, понеже са включени много лица, отнема доста време и някак си автоматизацията като аспект остава като екстра. Това не трябва да е така по много причини. Първо, защото една автоматизация оказва влияние върху всички останали, почти всички останали подсистеми в една сграда. Визирам системите по климатизация. Те са абсолютно обект на управление, т.е. те имат под някаква форма, имат връзка към системата за автоматизация. Визирам измерването на енергия. Визирам, ако искате, дори и мултимедията в една сграда, когато, да кажем, има мултимедийни екрани, аудиото, вътрешната комуникация, LAN-трасетата. Тези всичките неща имат отношение към една автоматизация. Именно за това нашия съвет и това, което бих могъл да кажа на всички зрители, е: нека да мислим на време за една автоматизация, за да може, когато се изгражда и когато бъде
когато дойде момента на техническия проект и на експлоатация вече на сградата, да бъдем доволни от това, което е било заложено. Защото в противен случай винаги стигаме до някакъв компромис. Който компромис често се отразява, да кажем, на обитателите на сградата в някакъв негативен аспект или най-малкото се налага да се съобразяваме с неща, а не е необходимо. Ние като технологичен доставчик имаме всичките решения наистина, с които можем да кажем да задоволим до голяма степен на идеен проект нуждите на клиента, стига те да бъдат дефинирани. Разбира се, ако не са дефинирани, ние можем да окажем съдействие, консултирайки с всички проекти, които сме изградили във времето в цял свят, както знаете, ние сме световна компания, можем да помогнем, да споделим опит, да кажем да, това би трябвало да стане така и така и така. Отделно, че разработихме и софтуери, които вече помагат вместо нас. Тоест има такива аналитични софтуери, още на идеен проект, които могат да ви кажат какво би могло да бъде направено в вашата сграда на база РЗП, на база инсталации, на база тип сграда и друг. Тоест има се една такава база на подобен тип сгради в цял свят и се казва, окей, вие ще изграждате такава сграда, за вашата сграда е най-добре да направите това. Общо казано, ако съвсем нямате идея. Но хубавото, което аз забелязвам е, че в България все повече инвеститорите стават осъзнати на тази тема. И това е едно от най-прекрасните неща, което се случва в последните години за нас специално. Преди години, може би преди 10 години, ние трябваше да убеждаваме инвеститорите, че една автоматизация е смислена, а пък сега е точно обратното. Сега те ни търсят като доставчик, за да споделим опит и всъщност да им кажем не само защо е необходим един такъв комфорт от ниво идеен проект, а да им обясним колко още могат да спестят от него. Всеки ще попита каква е цената. Цената е, разбира се, като всякото друго нещо, отговора е не можем да бъдем пунктуални там. Тоест, когато стане въпрос за цена, често ние можем да реферираме към функционалности или към обхват. Тоест, двете неща са свързани и те оказват влияние върху крайната цена на един такъв проект. Не е толкова интересно каква е цената, за да автоматизираш една сграда. Правилното мислене е какво ще изкара инвестицията в такъв тип система в бъдеще по време на експлоатацията. И по този въпрос сме подготвени, както статистически, така и технологично. И опитът, който можем да споделим, е свързан най-вече с това, че ние гледаме на сградата като на нещо живо и на обитателите вътре като част от този жив организъм. За нас е важно как те се чувстват. А добре, може ли една и съща система на автоматизация да бъде приложена в различни сгради? Примерно, офис сгради, болници, дори домашни. Вижте сега, абсолютно може. Тук, когато стане въпрос за система като технология, ние работим изцяло с така наречените отворени протоколи. Тоест, това е възможност, оборудване от един клас или от един сегмент, условно да комуникира с оборудване от друг сегмент. Например, вашият климатик да си говори с вашия телевизор. Те трябва да говорят на общ език, под някаква форма, ако това е необходимо, или ако трябва, когато излизате, да се гасят и двете, и комуникацията между тях се осъществява чрез протокол. Тоест, системите са толкова отворени, че може не само една и съща да бъде използвана на няколко места, но те могат да се надграждат. Едно от най-хубавите неща на този тип системи е тяхната модулярност. Предполагам, че тази автоматизация се прави най-вече в офис и бизнес сгради. Какво подпомага това на индустрията, така да го общо казвам, какви разходи те си намаляват? Вижте, разходната част е важна, но ние като фирма залагаме повече на устойчивост и надежност, дори в нашите системи, които предлагаме. Тоест, за един инвеститор е много по-важно да знае, че той може да разполага с така наречената мрежа или инфраструктура във всеки един момент по време на нейната експлоатация. Въпросът с спестяванията и въпросът с инвестицията в такъв тип проект е отговорът не може да бъде категоричен, както вече казах, поради проста причина, че най-малкото имаме фактори като комплексност на самото решение, обхват, тип сграда и чак тогава говорим вече за спестяване или за цифри, за някакъв коефициент, който може да бъде остойностен, грубо казвам. Или, ако трябва да отговоря, не можем да кажем, точно, че 10 000 квадратни метра РЗП струва хикс пари, условно казано, защото той много зависи каква е сградата и с какво има вътре в нея, най-просто казано. Да, а колко се пести като енергия? Колко се пести като енергия, също нека да започнем от там да измерваме енергията. Да. Искате ли да предлагам ви, защото всъщност много хора казват, искам да спестя, искам да управлявам,
но винаги първото на управлявам е измервам. Тоест не можем да управляваме нещо, което не измерваме. Не знаем колко е. Да, ние не знаем колко е. Нямаме качествен, не само количествен, но и качествен показател, по който да извършим нашето управление. Казва се обратна връзка общо. Тоест не можем да управляваме без управляващ сигнал и обратна връзка от инженерните среди. С други думи, по подсистеми, ако една сграда, условно каквато да е тя, има системи за осветление, за отопление и климатизация, напоследък, ако има дейта центрове, доста така консумират също. Това са, може би, три от основните пера, в които има най-много спестявания. Процентно, хубавото нещо е, че процентно то зависи от обема или от това колко голяма сграда. Колкото по-голяма е сграда, толкова повече се пести на практика. С други думи, заслужава се да се инвестира в автоматизация, ама наистина да се инвестира в автоматизация, тогава, когато е пълна или възможно най-пълна, спрямо някакви съображения, било то архитектурни, било то административни или така нататък. Добре, аз пак ще се върна на домовете. Не знам защо се към хората, обикновените хора. Това е хубаво. Защото изграждали се в момента сгради точно с такъв тип автоматизация, тъй като, както казахте, това трябва да започне от процес още на планиране. Трябва да се планира. Да. В момента инвеститорите казахте, че все пак проявяват някакъв интерес, но предполагам, че то е по-скоро за бизнес сгради, а за частни домове инвеститорите съгласни ли са, склонни ли са да инвестират в такива решения? Инвеститорите на сгради са склонни да инвестират в, да кажем, определен тип и клас сгради. Предимно мултифункционални сгради, затворени комплекси, по-големи, където вече има по-голяма площ за живеене, повече апартаменти, съответно, по-големи общи части, тогава си заслужава и съответно има смисъл да се инвестира в такъв тип система, която е за цялата сграда. Но отделно отговорността да на всеки един потребител или на всеки един клиент в тази сграда, аз мисля, че не е за подценяване. Той би трябвало също да е отговорен към това как потребява. Всеки един крайен клиент трябва да е отговорен към това как потребява. И за това още на етапа на закупуване ние често участваме с големи инвеститори при проектирането на сгради. Ги консултираме и всъщност ги съветваме да бъде заложен такъв тип система, като окабеляване, като инфраструктура. Пак след това клиентът, ако желая да се възползва от тази опция, съответно се добавя към пакета или към офертата, която има за текущото жилище. За мен е много хубаво, че в последно време, през последните години, много клиенти започнаха да се интересуват не само какво може да се управлява заради това да има по-луксозно и по-комфортно, но и какво може да се направи така, че да е безопасно нашето жилище. Тук се подценяват системите, които са за, ако щете, за едно наводнение елементарно, то пак може да струва много, ако не е контролирано или овладявано на време. Системите за известяване, визирам, ако има димни датчици, ако има дори един отворен прозорец, когато не е необходимо. Това са неща, които са базови, важни и могат да бъдат основа на една система за автоматизация. Тъй като тя е една вселена. Тя е толкова голяма, почти колкото е голяма вашето въображение с техническите съображения. Аз няма как да не ви попитам, като казахте за системи за безопасност, казахте за наводнения, а за пожар, освен димните. Ами, може ли, примерно, една такава система да покаже, че има проблем в електроенергийната система? Някъде по пъти. О, да, ние имаме страхотно решение, което всъщност обслужва точно тази част и с няколко патента то е иновативно и както и по отношение на измерванията. Едни от най-малките датчици в света, които въобще съществуват, са за щастие наши, което е наша гордост. Ами, по отношение на известяването или на следенето на самата електропреносна мрежа, бих казал, че мерките, които могат да се вземат технически и като решения, свързани не само с определен продукт или с определена система, но и с нещо, което ви помага в процеса на експлоатация, тъй като когато е нова една сграда, вие не очаквате проблем. Но вие няма как да знаете, ако нещо не следи параметрите и превентивно не ви казва този кабел условно е стар или този прекъсвач е стар, за това сме се погрижили, сме помислили, така че отговор е да, има редица технически средства, с които можем да обезпечим всъщност и да сме сигурни, че сградата ни е надежна. Нали? Напоследък доста пожари забелязвам в сгради в последните няколко години. Това е възможност, разбира се, не може да го използваме като аргумент, тъй като това е много неприятно нещо, но това е все пак повод да помислим ние до каква степен и какво можем да направим чисто електрически да ни бъде безопасна сградата или безопасно жилището.
Нещо, което много хора подценяват. Ние приемаме една жилищна инсталация за даденост, което е голяма грешка. Тя, както всяко на друго нещо, има свойството да бъде амортизирана и да старее. И когато имате правилните, да кажем, технически средства, с които ние разполагаме, да я обслужвате и превантивно да се грижите за нея, вие може да живеете спокойно. Казахме за ползите за бизнеса. Да. Нека да кажем и какви са решенията за сградните автоматизация за домовете. Какъв е така наречения дом на бъдещето? Всеки говори за дом на бъдещето. Какво ще представлява дома на бъдещето? Дома на бъдещето всъщност ще се различава от сегашната концепция или представа. Нека първо да уточним каква е сегашната представа. Да. Грубо казано, след всичките филми, които са на тая тематика и всичко, което хората гледат, първо вие виждате, че ние вървим на съвсем други обороти технологично, икономически и всякак, социално всякак. Това означава, че неизбежно там, където живеем, като атмосфера ще се промени. И то ще се промени бързо, то вече се променя. За щастие се промени и в България. Досегашните разбирания бяха свързани с това някакви неща, които ние сме гледали преди години от научно-популярни филми, пляскане с ръце, въобще управление само с поглед, да бъдат имплементирани. И сега това вече до известна степен е така. Вече е факт, да. Вече е факт. И ние е редно да преминем на следващото ниво. Следващото ниво, така както ние го виждаме, по-скоро е свързано с това да не се налага вие да избирате просто сценария от дома или да избирате как няколко неща се пускат и спират едновременно, а правейки го няколко пъти, един аналитичен софтуер или аналитично звено да наблюдава внимателно вашите, да кажем, движения или нещата, които използвате през деня и да изгражда вашия профил като потребител, след което да ви дава съвет. Например, обикновено направите това. Дали не е добре да пуснем също така климатика, освен осветлението? Друг пример, който може да бъде... Между другото, вече сме доста близко. Да не казвам, че почти сме там. Така че това е... Така изглежда бъдещето в близко бъдеще, в по-далечно бъдеще. Сега, много, много може да се спекулира, но ние технологично, все пак сме ограничени в някое време, можем да дадем приблизителна прогноза. Добре. Schneider Electric е международна компания. Да. Вие работите за Югоизточна Европа. Какво е, нека първо да кажем, какво е положението в сградната автоматизация около нас и в Европа? България изостанала ли е много? Не. Наблюдава се така съвсем... Вижте, те причините са много за това нещо. Визирам чисто, ако се огледате, аз не желая да се намесвам в политическа обстановка и така нататък, но ако се огледате икономически, в какво се произвежда и какъв тип бизнес общо взето, откъде идва брутния вътрешен продукт на съседните нам държави, ще намерим отговори, частични отговори на това, което вие ми задавате като въпрос. Но ако трябва да обясня и да дам примери, държави, които дори не са в Европейски съюз, съседни нам, също имат сериозен прогрес в тая сфера да автоматизират, много да автоматизират. Държави, които скоро най-вероятно ще станат част от Европейски съюз, имат дори такива директиви в техните планове, заложени стратегически планове за развитие. Визирам държави като Албания. Това е една държава, която много прогресира в последните години. Между другото е под наше ръководство, имам предвид под българско ръководство за сега като бизнес. Затова мога да дам такъв пример. Също държави като сега ситуацията може би не е към днешна дата много приятна, но дори едно малко Косово има прогрес в това да развива и да автоматизират. Там също се подготвят кадри. Да седите ни от Северна Македония също автоматизират. Общо взето, сериозно се движат нещата, но разбира се, ако трябва да погледам на Югоизточна Европа като такава, най-добрите примери, които бихме могли да следваме, са от държави като Унгария, държави като Седна Гърция. Там също доста сериозни темпове се развиват дигитализацията като цяло. Защото, вижте, автоматизацията, тя е част от процеса на дигитализиране, но не е всичко, има и други неща. Имам предвид, че тези хора инвестират не само в това да направят ветрени сгради, те изграждат цели инфраструктури на ново, които дори имаме такъв проект, който е в близо до Гърция, където автоматизираме цяла група острови. Това е нещо сериозно, нали? Разбирате, една оправа. Да не говорим, че ние като компания имаме автоматизация в доста сериозни, на доста сериозни места, като клиенти визирам, клиенти, които са от правителствения сектор, сега покрай, знаете, има такава стратегия за, наричаме Reboost, има такава стратегия всъщност да се
да се намали нашия отпечатък. Това е, това, въглеродният отпечатък, визирам. Това е много важно и в този аспект. Знаете колко много се инвестира в всичките държави от Европейския съюз и те се възползват това. Може би това, което при нас ние не забелязваме до толкова, е технологичното усвояване на тази помощ или на тези инициативи. Искани се някакси повече по-бързо да се случва, не повече, но по-бързо да се случва това усвояване. Като казахме за международната ви дейност, в края на миналата седмица стана ясно, че Schneider Electric ще оказва някакво подкрепа за възстановяването на катедралата Нотр-Дам в Париж. Това ми стана интересно така. Имате ли информация? Кажете нещо повече за тази инициатива. Ами, разбира се, най-малкото нашия хедквартер в Франция, ние сме френска компания. Да. Напълно нормално е и логично да бъдем съпричастни, пък е част от нашите така наречени ценности. Ние имаме ценности, които изповядваме и следваме съответно. И за нас е важно да бъдем отговорни към това, което се случва, то е неприятно. А ако трябва да бъда така по-конкретен, ние, разбира, ще се включим с финансова помощ под форма, определена от нас, но и също така чисто технологично е интересно, че ще дадем нов облик, по-модерен, така ще я дръпнем в 21 век катедралата с изграждането на системи. Най-малкото електроразпределение, т.е. изцяло ново електроразпределение, компоненти като разпределителни табла, компоненти като контролери, като системи за сигурност, визирам аварийно осветление, аварийно евакуационно осветление, известяване. Говорихме си преди малко за пожари, една неприятна тема. Пореден пример, системи, които са свързани с дигитализацията преди всичко и, разбира се, дори автоматизация. Затова казвам, че ние всъщност катедралата ще я поканим в 21 век. Надяваме се да влезем успешно. Много ви благодаря за днешното участие. А вие, уважаеми зрители, останете с програмата на TV1.